Et voilà les jardins de Люксембург. Градините на Люксембург в Париж. Отсреща се вижда сградата на Сената. Тук можете да видите както от времето на нашето детство някой пуска корабчета в изкуственото езеро. За щастие, благодарение на Олимпиадата, сега е доста спокойно. Иначе обикновено тук е пълно с хора. Отсреща се вижда купола на Пантеона. Ето това е централната част на прословутите люксембургски градини. Във вътрешността са разположени места за игра на деца, за събиране на възрастни, места за концерти, тенис игрища, но преди всичко, така да се каже, това е културния център на Париж или част от неговия културен център. Изпълнен с много красиви и вдъхновяващи произведения на изкуството. Които, слава Богу, на никой не му хрумва да разруши, за да построи нещо под тях. Но знаете ли, хората в чужбина ценят всеки фрагмент, всяко камъче, всяка история от своето минало. Дори тя да не е чак толкова славна, те го приемат като част от тяхното национално наследство и си го пазят с всички сили, с всички средства, дори от най-малката история, случка. Те превръщат това в една романтична красота, слагат табели, поставят статуи, обясняват в пътеводители, улесняват пътя на туристите до такива местности, обекти, сгради, така че всеки, който дойде по тези места, да остане запленен, вдъхновен, да иска отново да се върне и да разказва. Ето това искам за България. Всеки, който я посети, да остава вдъхновен от красотата й, от чистотата й, от любовта на хората към нея, от гостоприемството й, от качеството на услугите. И където и да отиде, да може да прочете с какво е свързано това кътче, с историята, какво се е случило на това място, как хората са го съхранили, или ако не е останал самия артефакт, как са се борили да запазят паметта за историята, кои са хората, които са допринесли за това. И това се личи дори само по табелките на улиците, където, примерно, заедно с името на дадена улица, ако тя е наименована на известна личност, под името на личността с така съвсем мънички букви е написано кога е родена, кога е напуснала този свят и с какво е останала в историята на народа си. Продължаваме нататък. Искам да ви покажа едно от най-красивите водни огледала, който се намира в другия край на градините на Люксембург. До скоро!